Правителството отзова консула в Валенсия Пламен Георгиев и обяви край на политическите назначения. Аз предлагам, колеги, днеска да го отзовем и това да бъде символа, че този тип политически назначения не са метода и начина, по който от тук нататък нещата се случват. Варна и Бургас в червената ковид зона. На фона на сериозния ръст на заразени, парламентът отложи обсъждането на зелен сертификат за вход в парламента заради разминаване в позициите на коалиционните партньори. Палежи, демонстрации и ескалация на напрежението в Казахстан. Президентът въведе извънредно положение. Правителството е разпуснато. Здравейте с новините в 18. Правителството отзова генералния ни консул в Валенсия Пламен Георгиев. С това премиерът Кирил Петков обяви край на политическите назначения. Пламен Георгиев ръководи антикорупционната комисия до 2019 година, когато след скандал заради близо 200 квадратни метра пристройки към имота си подаде оставка. Георгиев твърди, че отзоваването му е реваншизъм. Репортаж на Александър Марков. Края на политическите назначения, който обяви премиера Кирил Петков, започна с отзоваването на Пламен Георгиев от Валенсия. От тук нататък политическите назначения и назначения на хора, които не са свързани с професионалната дейност в там, където отиват, особено в Министерство на външните работи, ще се приключва. Хора като Пламен Георгиев, който беше назначен изцяло по политически причини във Валенсия, Испания, аз предлагам, колеги, днеска да го отзовем и това да бъде символа, че този тип политически назначения не са метода и начина, по който от тук нататък нещата се случват. От кабинета уточниха, че допълнителен мотив за отзоваването на Георгиев е общественото недоволство у нас, а и в диаспората ни в Кралство Испания за назначаването на Георгиев за консул през 2019 година. Поради което, за да покажем, че е редно политическите назначения да бъдат свеждани до минимум и вместо това България в международен план, а и във вътрешен да бъде представлявана и управлявана от хора, които имат най-добрите качества за съответната позиция, бе предложено и тази промяна в нашия представител в Валенсия. От външно министерство уточниха, че Пламен Георгиев е назначен на 9 август 2019 година по предложение на тогавашния министър на външните работи Екатерина Захариева, а освобождаването му е с цел оптимизиране на политическата квота в ръководството на посолствата и консулствата ни. По закон 20% от посланиците и консулите ни могат да бъдат от политическа квота, а не дипломати от кариерата, но според кабинета тази квота е надвишена. Пред БНТ Пламен Георгиев се усъмни в мотивите и видя реваншизъм в действията на правителството. Очевидно е, че това не е причината за моето освобождаване. Причината, считам, че за всички е ясно, че се корени в един реваншизъм във връзка с моята предишна работа, при която засегнах страшно много интереси. Заповядахме имущества за милиони, даже за милиарди, повече от 2 милиарда през моя мандат. Така че засегнахме много интереси и това е истинската причина. Съшити с бели конци са основанията. Пламен Георгиев беше назначен за консул във Валенсия, след като през 2019 година гръмна скандал заради барбекю и сауна, които надстроил над жилището си, без да ги декларира и без да има строителни книжа. След направени проверки, Георгиев беше принуден да ги събори. От кабинета не изключиха цялостен преглед на дипломатическите назначения и още промени. Това ще е предмет на бъдещи разговори в съответните формати. Но това, което е ясно и че ни трябва да се знае, е позиция на правителството е, че политически назначения не трябва да се извършват тогава, когато особено съответните лица нямат качествата и както местните диаспора, така и цялото общество са против подобни назначения. С колко е надхвърлена политическата квота в задграничните ни мисии, не е ясно. Рязък скок на новите случаи с коронавирус у нас за денонощие. Те са над 6200. Най-много са в София, над 1800. Пловдив около 500. Това са 14,6 на 100 от направените близо 43 000 теста. Още 887 души са влезли в болница и така вече хоспитализираните наближават 4500. Починали са 157 души.
На този фон областите Варна и Бургас влязоха в тъмночервената зона. Във Варна броят на заразените расте с по-бърз темп, а в Бургас заразените са вече 500 на 100 000 души население. Управляващите оттеглиха темата за зеления сертификат като вход в парламента, въпреки че тя беше предвидена като точка в дневния ред в първия парламентарен ден за 2002. Проекторешението беше внесено от депутати от Демократична България, начало с доктор Александър Симидчиев, и включваше безплатни антигенни тестове за депутатите, без зелен сертификат и предимство за влизане в сградата, ако при тестването има много желаещи. ГЕРБ възразиха срещу това тестовете да са безплатни. До гласуване в пленарната зала не се стигна, защото единият коалиционен партньор от Има такъв народ на председателски съвет е бил категорично против с мотива, че предложението не е обсъдено в комисии. След обстоен анализ нашата парламентарна група реши да подкрепи една такава мярка. Истината е, че количеството хора, които влизат на ден в Народно събрание и в държавната администрация, обикновено са познати, те могат лесно да бъдат проследени. Но претегляйки различните позитиви и негативи, смятаме, че това ще бъде един добър пример към обществото. В крайна сметка ние имаме сключено коалиционно споразумение и зеления сертификат не е част от това коалиционно споразумение, така че там ние имаме свободата все пак да изразиме и нашата позиция като политическа партия, така че не смятам, че това би пропукало до такава степен коалицията, че да направи невъзможно работата на правителството. Единствено ГЕРБ, ДПС и Възраждане заявиха своите приоритети днес. Никой от управляващите не изложи своя програма, въпреки че традиционно в началото на всяка сесия това правят всички парламентарни групи. За ГЕРБ важното е единството и това, че нито една от партиите днес няма мандат да взима и да налага еднолични решения. ДПС залагат на диалога, но според тях той отсъства още от началото на 47-я парламент. Институциите трябва да решават проблемите, а не да ги създават, е мнението на Възраждане, които дават седмица срок за връщане на политическия диалог. По настояване на ГЕРБ, утре парламентът ще изслуша енергийния министър за забавяне изграждането на интерконектора с Гърция. А как газовата криза се отразява на домакинствата? Драстично високи сметки за газ получиха жителите на Стара Загора. Сметките им за декември са с увеличена цена, а от 1 януари тя вече е с още 30% по-висок. Около 10% от домакинствата в Стара Загора използват природен газ за отопление. Общинската собственост е почти изцяло газифицирана. През последните 3 години сметката на Илиян Илиев за отопление на жилището му, дори при значително по-студени зимни месеци, не е надвишавала 150 лева. Днес е платил за месец декември 532 лева и то без новото увеличение от 30% от началото на новата година. Остава шокиран от сумата. Ако мене не може да ме бутнат 500 лева сега, не означава, че няма да ме бутнат след един месец, след 5 месеца. И повечето хора от средната класа, ако наречем така, тази, която е гръбнака на всяка една държава, на която се крепи държавата, също са в моето положение. С близо 30% нагоре са и сметките в общинските структури в Стара Загора. Детска градина Светлина е на смесено отопление, ток и газ. Отделила е от бюджета си за газ този месец 5000 лева. Ако се задържат високите цени на газта, ще трябва да реализират икономии, за да могат да я плащат. Разбира се, че ще се отрази както и на всички останали потребители, но се надявам по някакъв начин проблема да се реши кардинално, т.е. да се реши на ниво, национално ниво. Към този момент се стараем да се справяме. Надявам се това нещо да се компенсира по някакъв начин. След поскъпването с 30% на газа от 1 януари, от Булгаргаз обявиха, че е възможно да поискат от 1 февруари да има поевтиняване, пак с около 30%. Така цената вероятно ще се върне на нивата от декември. Водещата международна новина – ескалация на напрежението в Казахстан. Демонстранти подпалиха кметството в Алмати, вторият по големина град, а протестите продължиха дори и след като президентът въведе извънредно положение и вечерен час за 2 седмици в няколко области. Правителството беше разпуснато. На фона на размириците президентът обяви, че няма да напусне столицата, каквото и да се случи. Брюксел прикани за деескалация на напрежението и насилието в страната. Още за кризата от Цветелина Йорданова.
Хиляди излязоха по улиците на южния град Алмати и днес. Стигна се до безредици, палежи и тежки сблъсъци с полицията. Демонстранти нахлуха в сградата на кметството и я подпалиха. Наоколо се чуваха силни взривове и гърмежи. Силите на реда използваха сълзотворен газ и шокови гранати, за да разпръснат множеството. Шефът на полицията в Алмати обяви, че екстремисти и радикали са грабили и нападали и били 500 мирни граждани. На фона на най-големите протести от десетилетие, в обращение към нацията днес следобед, президентът Токаев обяви, че е разтревожен за целостта на страната и ще действа с твърда ръка, за да брани сигурността и спокойствието на гражданите. Каквото и да става, ще остана в столицата. Мой дълг по конституция е да бъда с народа си. Заедно ще преодолеем тези мрачни времена в историята на Казахстан. Нека излезем от тях силни. Скоро ще направя нови предложения за политически промени в Казахстан. Продължавам да подкрепям последователни реформи. Токаев обяви, че има свидетелства за предварително подготвен план за действие, изработен от финансово мотивирани заговорници. Недоволството пламна още с идването на новата година заради поскъпването на газа в богатата на природен газ и нефт страна. Цената на втечнения газ скочи два пъти от 60 на 120 тенге за литър или от 12 на 24 евроцента. В Казахстан повечето автомобили са на газ, който е по-евтин от бензина, а отоплението и готвенето в домовете са изцяло на газ. Протестите постепенно обхванаха много градове. Над 200 души са задържани, още толкова ранени, повечето полицаи. В опит да потуши напрежението, във вторник вечерта президентът разпусна правителството и посочи министрите като виновни за кризата. Но дори след като обеща връщане на старите цени, демонстрациите продължиха. В страната е спрян достъпът до интернет на места и токът. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков изрази увереност, че в Казахстан ще успеят да решат самостоятелно вътрешните си проблеми и призова да не се допуска външна намеса. Президентът Токаев дойде на власт преди 2 години, след близо 30 годишно управление на Нурсултан Назарбаев, чието име днес носи столицата. Поглед и към друга криза – Украйна. Европейския съюз изцяло подкрепя украинската независимост, суверенитет и териториална цялост. Това заяви върховният представител на Евросъюза за външна политика и сигурност. Жозеп Борел посети Донбас заедно с министъра на външните работи на Украйна Дмитро Кулеба. Дипломатите се запознаха с работата на един от контролно-пропускателните пунктове. Борел каза, че е впечатлен от работата на правителството и неправителствените организации на своеобразната фронтова линия. По думите му, Евросъюза е надежден партньор на Украйна и осигурява политическа, финансова и икономическа подкрепа на страната. Според него, конфликтът на украинско-руската граница е на ръба на задълбочаването. Напрежението расте. Борел смята, че решенията, свързани с сигурността на Украйна и Европа, трябва да се вземат от украинците и европейците. Организации на македонските българи призоваха страната ни да продължи да отстоява категоричната си позиция по казуса с Република Северна Македония. В писмо до президента Румен Радев, премиера Кирил Петков и председателя на Народното събрание Никола Минчев, организациите апелират властта да не прави отстъпки по въпроса за тяхното равноправие в Република Северна Македония. България протяга ръка към Република Северна Македония, но позицията й остава добре защитена и аргументирана. Така от кабинета коментираха писмото на македонските българи. Вижте. Българската позиция ще продължава да бъде добре защитена, както и аргументирана освен това. Но освен това, ние протягаме ръка към това да започне наистина един конструктивен диалог. Надграждаме съществуващата рамка с предложение за формиране на 5 работни групи, за което вече знаете. И всъщност това посещение на госпожа Весела Чернева е част от подготовката и организирането на този процес. Столичната полиция разследва побой над непълнолетен след скандален клип, разпространен в социалните мрежи. Инцидентът е от 25 декември и е станал в столичния квартал Лагера. На видеото се вижда как група тинейджери нанасят побой на момче в междублоково пространство. Нападателите са заснели бруталните сцени с мобилен телефон и са ги качили в интернет. От съображение за сигурност и да запазим достоинството на децата, не ви показваме тези кадри. Разпитани са пострадалия ученик и неговата майка. Предстои да бъдат издирени и извикани за разпит учениците, нанесли побоя на момчето. Подробности по темата очаквайте в централната ни емисия. Автомагистрала Хемус няма да бъде завършена в конкретни срокове
поради дефектите в договорите, които са допуснали предишните управляващи от ГЕРБ. Това съобщи министър Гроздан Караджов по време на заседанието на парламентарната комисия по регионална политика. По думите му, има договори за наем на техника и доставка на материали, но няма договори за построяване на автомагистралата с крайни подизпълнители. Само един от 10-те участъка на автомагистрала Хемус е възложен по закона за обществените поръчки и той ще бъде завършен в срок до края на април. За останалите 9 участъка ще се решава индивидуално как ще се продължи строителството. Магистрал Хемус, има ли въобще някакво строителство по тези участъци, които коментираме? Не стана ясно какво правим от тук нататък с Хемус. Какви са сроковете за изпълнение? Кога точно ще бъде завършена? В сроковете, в които е сключено от предишното управление, а те са точно липсващи. Ситуацията, в която ни е поставило предишното управление, не дава възможност да дадем по-точни срокове за завършване на автомагистрала Хемус. Знаете ли защо? Защото няма да я строиме незаконно. Защото искаме да я строиме законно. Ето за това не можем да дадем срокове. Ако е за незаконно, веднага ще ви дам срокове. Но не, няма да се строят повече магистрали, не и по моето дежурство, незаконно. Това време отмина. Мръсен въздух отчетоха датчиците на столичната община в някои квартали. Превишение на средностатистическата норма за фини прахови частици вчера и днес имаше в кварталите Надежда, Павлово, Левски Ге и дори Лозенец. Така днес столицата ни се нареди на 32-ро място по мръсен въздух в света. Какви мерки се вземат и да очакваме ли още дни с превишения? Сега ще ни каже Карина Караниотова, която е в студиото и днес целият ден работи по темата. Карина, кои са най-големите замърсители? Всъщност, те са известни, но все пак, кои са в фокуса на общината? Надя, може би първо да кажем, че сме наблюдавали много по-големи замърсения на въздуха в София. Може да видим тази карта, която е на Air София. Това е гражданската инициатива. Да, гражданската инициатива. След малко ще видим и графиките на общината. В момента превишенията, знаете, стойността, която не трябва да се надвишава, е 50 мг на кубичен метър. А вчера и днес, заради превишенията в кварталите, средната стойност достигна 75-80. Но при предишни зими ние сме наблюдавали и превишения 8-10 пъти над нормата, така че сега природата може да се каже, че е по-благосклонна към Софийската котловина. Но все пак, какви са основните замърсители? Знаем, отоплението на твърдо гориво, нерегламентираното горене на отпадъци. Затова общината прави безплатна подмяна на отоплителни уреди от няколко години. За миналата година, ако не се лъжи, са подменени 1000 печки. Предстои да бъдат подменени още много. Също така се правят проверки на цехове, на строителни обекти и на сервизи. Малко по-трудно обаче се проверяват частни домове, защото там трябва или доброволно собственика да ги пусне, или пък да се извика полиция. Но все пак за декември 2021 година в цехове са наложени 7 глоби, при строителни обекти са констатирани над 50 нарушения, а в частни или в общински имоти при 78 проверки са написани предписания на всички да не горят отпадъци в камините си, които страшно много замърсяват въздуха. Другият фактор – автомобилите. Много се прави, но недостатъчно. Знаем, ние сме гробницата на Европа на автомобилите, нямаме екологични автомобили. Тук се появява един друг проблем с катализаторите. Често катализаторите се развалят и хората вместо да ги ремонтират или да си купят нов, те просто премахват катализатора, така, което прави вече един изключително неекологичен автомобил. Виждали сте едни огромни пушеци. Да не говорим, че катализаторите в момента и много се крадат, защото съдържат ценни метали вътре. Благородни. Но все пак предлагам да видим днешната проверка на инспектората, какво констатира и какво видяхме. Днес четирите екипа на столичния инспекторат проверяваха строителни обекти, производствени бази и автосервизи. Бяха проверени общо 43 обекта, като при 6 от тях са установени нередности и са съставени актове. Като най-вече гледаме за устройство за измиване ходовата част на автомобилите, напускащи строителната площадка, временна пътна ограда, информационна указателна табела и да няма около обекта
битови или строително отпадъци. Вчера пък са направени 32 проверки, като са констатирани 5 нарушения. Освен това е възложено и допълнително механизирано метене на булеварди и основни улици. При другия голям замърсител автомобилите мерки се предприемат от години, но недостатъчно ефективни. Глобени собственици на неекологични автомобили за сега няма. По отношение на газанализаторите, това беше отново инициатива на Столична община. Бяха закупени такива, дарени на КАТ. Заедно с тях правихме няколко проверки. Проблема, който... Той не е проблем, разбира се, това, което е по... времеемко е самото отчитане. Тоест, спира се колата, трябва 10 минути, нали, за да загрее, след това се мери, т.е. малко по-продължителен е процеса. И разбира се, това, което е много важно да се каже, е, че нормите, които са по наредба, нали, те не отчитат, винаги са по-високи от това, което се отчита, така че там не констатираме такова нарушаване. До края на януари се очаква всеки уред в пункт за технически преглед да бъде свързан автоматично с автомобилната администрация. Целта на връзката е да се сложи край на манипулациите при прегледите на автомобилите. Ако от юли до сега няма подобрение в качеството на въздуха, е възможно да отпаднат и екостикерите. Кари, за да бъдем полезни на всички, които утре ще бъдат в София, какви са стойностите, какви стойности се очакват на въздуха? В следващите дни не се очаква превишаване на нормата за фини прахови частици, но това не бива да ни успокоява. Всеки от нас трябва да се замисли какво може да направи за един по-екологичен начин на живот и за по-чист въздух. Като, например, да си изхвърля буклука разделно, каквото прави или аз. Да няма автомобил като мен. Благодаря ти много. Сега към един любопитен сюжет. 3 стаи, 40 квадратни метра и невероятна гледка. Всичко това на височина 5 метра над земята, в короната на великолепен дъб. Това не е сцена от филм, а домът на германско семейство осъществило детската си мечта – къща на дърво. Как се живее във въздуха? Вижте в следващата минута. В дома на Силвия Ханс Маасен отвежда дървена стълба. Къщата е на две нива. Има спални с изумителна гледка, хол, поне две кътчета с удобни кресла за четене и съзерцание, санитарни помещения. Този разкош е сгушен в короната на 120 годишен дъб. Дървото е част от конструкцията и интериора на жилището. Влизам в стаята и се оставям да бъда вдъхновена. В повечето случаи виждам мебелите случайно и си казвам, това ще пасне чудесно на стаята. Дървената хижа е добре изолирана и може да се използва през цялата година. Няма директен достъп до питейна вода, но собствениците са намерили алтернативно решение. Доволни сме. Живеем в провинцията, без стреса на големия град като Дюселдорф, откъдето съм. Върнахме контрола над живота си благодарение на този малък рай. Вход е строеж на втора къща на дърво. Идеята на Силвия и Ханс е да направят още няколко и градината им, която е няколко десетки декара, да се превърне в селище за отдих за любители на природата и нестандартните идеи. Преминаваме към спортните теми сега. Нов препани камък пред Джокович. Нора, какво се случва с тенисист? Добър вечер и от мен. Точно така, Джокович пристигна в Австралия за участието си в първия за годината турнир от Големия шлем, но беше задържан на летището заради проблеми с визата. Тази тема ще проследим в централната емисия новини. А сега към България и футбол. Левски ще глоби Билал Бари заради лошата форма, в която е показал на кондиционните тестове. Това обяви старши треньорът на сините Станимир Стоилов. Всички футболисти в отбора са здрави, като минути преди заминаването за лагера в Турция и последният чакан тест за COVID-19, този на Цунами, се оказа отрицателен. Формата на Бари е ядосала Стоилов, като нападателят ще бъде санкциониран за неспазване на режим по време на празниците. Естествено, изненадан съм от неговото кондиционно състояние, което беше на теста, затова има лесни начини, че го губиме и ще видим как ще стигне и бързо ще го върнем там, където трябва. Наставникът все още няма впечатление от присъединилия се официално към Левски вчера Уелтън. За да се здобие с още нови попълнения, клубът ще трябва да се раздели с настоящи играчи, уточни Стоилов. Към момента обаче няма оферти. Няма нито едно предложение, даже и за едно евро за наш футболист. Ако трябва, за да се спасява Левски, мога да играем и с юноши в името на Левски, така че футболистите, които имат, са млади, което е добре също. Евентуално пристигане на стадион Георги Аспарухов на Ивелин Попов отново беше коментирано лаконично от старши треньора. В Левски не може да се играе за пари в момента, в Левски трябва да играеш в момента, за да получиш така достоен завършек на своята кариера. Стоилов отчета усилията на ръководството за предоставените условия за подготовка, въпреки тежкото финансово положение. В Турция Левски има 4 потвърдени контролни срещи, като се търсят съперници за датите 1 и 4 февруари.
Жорди Кайседо ще замине с ЦСКА на лагера в Турция, въпреки поредната оферта от руския гранд Спартак Москва. Червените минаха днес медицински прегледи, а утре заминават за Алания. Греъм Кери ще се присъедини към отбора по-късно. Това заяви за БНТ изпълнителния директор на тима Филип Филипов. Работят по селекцията на отбора Стойчо Младенов и Алан Пардю. Търсят най-доброто за ЦСКА и мисля, че ще намерят така най-добрите футболисти, които са ни нужни в този момент. За сега няма футболист, който още е подписал в ЦСКА. Руският гранд Спартак Москва е поредният тим с интерес към Жорди Кайседо. Доколко реален е един такъв трансфер? До трансфер, за да се стигне, трябва да има много сериозна оферта за него и това вече го решават собствениците на отбора заедно с старши треньора. Подготовка с ЦСКА не започна Греъм Кери. Греъм Кери още е на острова. Той ще започне подготовка следващата седмица, ще се присъди към отбора направо в Турция. Момчето има лични проблеми. Слаломът за мъже в Загреб, валиден за световната купа в алпийските ски, беше отложен заради лошото време. Стартът ще бъде проведен утре от 14 часа. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Нора, така завършва емисията ни. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане!